Здравейте, хора! Аз съм Дема Стърва и днес теглим по зрителите от Giveaway-чето. Сега да видим URL адреса на клипа само. Поставяне. What's going on? И първия по зрител... чай, че забрахме най-важното. Папката. Победител, който ще спечели скина на Джули, да ще му Теренца. Опа, не. Така, два абоната е тук наградата. И влизаме вече. И първият победител е Crazy Popcorn България е написал участвам и той печели скина на Джули. Попкорн България. Чакай, Чакай, бе, какво написах аз? Така. Чайте малко. Така, и втория е... Чакайте малко, какво стана, бе? Ето! Star Destroyer! И следващия победител, който печели скин на Steamway BG. Сега ще му пиша. И добре. Сега теглим последния победител. Като е. Чакай, че се бъгна тук, бе. Нещо се бъгна. Що се бъгна, бе? Бъгна се програмата. Щото аз знам кой е следващия победител. Обаче Ай, добре, направо ще напишем следващия победител. Ето, добре. Аз знам кой е следващия победител, обаче програмата съм пъкна. Че сега? Ето, сега трябва да пиша YouTube на ново. Ето, така. Ето. Ето аз сега ще ви покажа кой е следващия победител за два абоната. Не в Mega Survival епизод 1, бе, абе, излез, бе. Ето. Стар се разпочели, Crazy Popcorn спечели. И следващия е Росен Райков. Написал клипа як. Добре, пишем го Росен Райков. Росен Райков. Печели два абоната. Честито му е да започне. И добре, хора. Мисля, това е всичко от теглянето на гивауя. Надявам се да ви е харесало. И до следващия път. Чао!